Это Боган. Куда ты мне ключи тут кладывай? Куда их ставить? Ты себе украдал ключ в этот глад, а? Как можно? Ну вот он и прижался. Айди, сынмен. Куда их ставить? Дай собе свой новый кретен. Бабук, Галина Бланка, бабук, бабук, Галина... Къде съм, бе, братоци, бе? Абе, няма ги тук, бе, твоите ключи, бе. Няма ги. То си тържи гащите, бе. Какви гащите? Бати жабур, някак копе. То си вижда гащито, бе, тази жена. Тук ли отдай, бе, шеф? Ей, гати. Ще бъде два дена, бати. Да. Не, жена ти, Фродо! О, давай секс! О, не! Е, това е! Мале, е, това е! 500 години към стаж, бате се! Излизай, бе! Как може да плуваш без баски? Тук е забранено! Няма да пикаш в басейна! Към басейна, там е жена ми! Няма да пикаш в басейна! Чули? Чули? Бати! Гати ключовете, гати чуд! А, сега си сгуби гащите пак!